Чувам те, дадо, и чувка, и обичам те, и чувам те. Честит рожден ден, дядо, много те обичам. Честит рожден ден, дядо! Пожелавам ти да си жив и здрав, най-вече благословен, каквото искаш да ти се сбъдва. Обичам те. Дядо е мило честит рожден ден, не си здрав, пожелавам ти много здраве, много пари. Честия рожден Тита, да си жив и здрав, пожелавам ти много любов. Честит рожден ден, Чичо! Пожелавам ти да си жив и здрав. Много щастие в живота и много късмет и любов. Честит рожден ден, Чичо, бъди жив и здрав и благословен. Обичам те. Честит рожден дядо Емилия, бъди все така усмихнат и добър, най-вече благословен. Обичаме те! Честит рожден ден, Чичо Емилия, да си жив и здрав. Пожелавам ти много щастие и любов. Ти рожден ден, Чичо. Да си жив и здрав и изобилно благословен с цялото семейство. Обичаме те. Честит рожден ден, Чичо, да си жив и здрав, много благословен, все така да си добър, мил към всички, много те обичам, весел празник! Честит рожден ден, Чичо! Бъди ни жив и здрав и много благословен. Честит рожден ден, Войчо! Да си жив и здрав, което желаеш от живота, да ти се сбъдне. Честит рожден ден, Чичо! Благодаря на Бог, че те познавам. Обичам те. Честит рожден ден, батко! Бъди жив и здрав и изобилно благословен. Благословен да е деня, в който си се родил, защото аз съм най-щастливата сестра на света с батко като теб. Амин. Жив и здрав. Честит рожден ден, бати Емиле! Пожелавам ти да си жив и здрав и изобилно благословение върху теб и твоя дом. Честит ти рожден ден! Пожелавам ти дълголетие, най-хубави години в живота ти да се прекара с половинката. Обичаме ти. Честит рожден ден, батко! Пожелавам ти да си щастлив. Честит рожден ден, батко! На твоят 50-ти рожден ден искам да ти пожелая да продължиш да живееш все така достойно. И нека всеки ден носи нови възможности за развитие, за да сбъднеш мечтите си. Честит рожден ден, батко, да си жив и здрав. Пожелавам ти чрез Исус Христос твоите мечти да се сбъднат с цялото си семейство. Бъдете благословени. Честит рожден ден, матко! Пожелавам ти с усмивка посрещай трудностите, с отворено сърце любовта и се радвай всеки щастлив миг в живота си. Бъди жив и здрав! Честит рожден ден, Емо! Жив и здрав и много корав. Пожелаваме ти цялото земно щастие и много пари. И много любов. Честит рожден ден, батко! На добрите хора се случват само хубави неща. Затова ти пожелавам само щастие и здраве, успехи във всичко, с което се захванеш, и верни приятели, с които да споделяш радостта от успехите. Батко, честит рожден ден! Много благодаря на Господ, че те има покрай нас. Да си винаги тъй наперен, здрав и винаги те да на подкрепяш, батко. Когато падаме, ти си човека да надигаш. Бъди жив и здрав, той от мене. Честит рожден ден, дядо Емилия! Бъди жив и здрав, все така усмихнат. Честит рожден ден! Казвам на един от лидерите на нашата фамилия, когото ние много обичаме и ценим. Бъди благословен на първо място с цялото семейство, цялата фамилия и продължавай да бъдеш толкова успешен. Честит рожден ден! Бъди здрав и благословен! Честит рожден ден, Чичо Емиле! Да се не жив и здрав още 2 пъти по 50 години. И не спирай да бъдеш себе си. Честит рожден ден!
Емили, честити рожден ден, Нено, да си жив и здрав още много години, да поддържаш всичките млади хора край себе си. Емиле, обичам те много. Нека Бог да те благослови с твоето семейство и с твоя род. Батко, бъди жив и здрав и много, много щастлив. Другото всичко го имаш. И благодаря на Господ, че те познавам. Честит рожден ден, Емиле, да си жив и здрави и много щастие и благословение с цялото семейство. Честит рожден ден, да си жив и здрав от цялото ти семейство. Честит рожден ден, Чичо, да си жив и здрав, благословен от Бога цялото семейство. Честит рожден ден! Жив и здрав да си с цялото си семейство и с внуците и много благословение. Честит рожден ден, жив и здрав и благословение. Емиле. Честит рожден ден, Чичо Емиле. Пожелавам ти най-вече здраве. Другото си го имаш или си го постигаш. Честит рожден ден, Чичо. Бъди жив и здрав. Това е най-важното в живота. Нека Бог да благослови цялото ви семейство. Ти си ми като мой втори баща и те обичам много. Честит рожден ден, скъпи мой! Благодаря на Бог, че точно ти си избрания за мен. Много те обичам, желая ти само здравие, щастие и още много дълги години да сме заедно. Честит рожден ден, тате! Пожелавам ти да си жив и здрав и благословен. Честит рожден ден, татко! Да си ни жив и здрав. Винаги да си до нас, да ни подкрепяш и помагаш както до сега. И благодаря на Бог, че имам баща като теб. Честит рожден ден! Тате, да си жив и здрав! Бъди ни жив и здрав, винаги до нас, обичаме те. Рожден ден, много те обичани. Да си жив и здрав.